Червената скала, за първи път, когато я видях преди 15 години, помислих, че е паднал метеорит, но сега ще ви заведа да я видите отблизко. Има много древна история, тракийско светилище. Изследвано преди 5-6 години. Какво откриха, какво не откриха. Много-много не се разбра. Много интересна скална формация. Най-вероятно които са останали от лавата. Ерозията е изяла външната част и останало само парчето от тръбите, вулканичните тръби. Тъй като под червената скала има пещера, която отива чак до гара Хитрина. Това е пътя. Паднем някой маневски кратер, да паднем вътре. Отдалече каква малка изглеждаше. Ще спрем. Тук останала малко от керамиката. Виждаме делви за зърно. Мога да ви кажа тази купчина, която виждаме тук. Когато идвах някъде преди 5-6 години, тук имаше купчина поне около 2 метра висока, на 3-4 метра голяма. Кой е вземал тази керамика, къде? Поне виждаме, че е косено. Ето е червената скала. Интересното за нея е, че преди време, когато я видях, ми е смешно. Аз също я нареках червена скала, без да знам, че тя наистина така е, се казва. Така са я наричали и местните. Самата скала е много древна. Тя е на милиони години. Била е на дъното на морето, което е било тук. Сега ще я разгледаме близо. Строителен камък. Имало е постройки около самата скала на светилище. Дупката, която виждаме, се вижда, че е опушена. Отпушък, това означава, че има подземя и е живяно в недрата на пещерата. За тази червена скала има много легенди. Много особена скала. Вулканична скала. Това е със сигурност вулканичен произход.
ямки, които са опушени. Тук от всякъде излиза опушък. Самата скала ще кажеш, че е била. Тук в момента се намираме на една равна скала, изкуствено подравнена от хората. Най-вероятно се е ползвана нещо като трибуна. Отдолу имало жилищни постройки. Можем ли да минем? Трябва да можем. Така. Основата на скалата тук се е показана. Копано е. Не знам от кое е копано, от археолози или от иманяри. Най-вероятно от всичките. Та скала се вижи, че макар и доскоро затрупана, тя е била много време на открито. За паметника на Шумен. Огромни скали, които са паднали отгоре. Много изкопи, много копан. От тази страна археолози също не са го проучвали, не знам. Боли. Внушителна скала. Тук в момента съм някъде на около може би 10 метра над нивото. Долу се вижда нивата. Над мен има сигурно още около 15 метра височина. Е тук долу е пещерата, в която има легенда, че са живяли вълци и тези вълци са отвличали деца и такива по-немощни хора. Накрая са ги избили
Но преди години по турско време пак са развъдили някакви кучета тук. Това е било. Тук е имало тракийски път, който е водил пътя си до Хитрено. Но за да спрат кучетата, местните затрупват тази пещера. Виждате черното. Това е абсолютно доказателство, тук постоянно е живяно и има огън. Викам да се махнем, че сигурно е пълно избълхи. Ето и викам някой да не е фърлил този клон, ама жив клон е, да не е отрязан. Съпително се кача. Та скала, като гледам, от всякъде е откъртена. И какво я държи да не падне тук надолу, не виждам. И тук при този вятър. Тук са откърти, но не ти разправим какво стане. Гле, от всякъде е откъсната. Един голям камък на хълма. Сега ще се качим горе. Това е много непроходимо и станало тук. Кой да го поддържа? Опа! Тук внимай, че има сняг да насъх възнеш. Тракийските пътища. Хитрено е някъде около 15-18 км от тук. Тая пещера е вървяла под земята и е отивала чак там, е излизала до гара Хитрено. Най-интересното е, че има легенда, която казва, че този път преди гара Хитрено е имало подземен град. Хората казват, че са го виждали подземния град. Имало е вода, река под земята. Подземния град е бил нещо подобно, който като този, който е бил в Турция, който се показва. Тук е някаква ямка. Голям съд. Аз умерих на време. Може би са събирали вода, която е стичала по скалите, тук нещо подвеждане на звари вода, те зато и са изкопали тук да се събира вода за пиене. Тук пак има изкуствено правени ямки. Ето. Е.
Яко. Тук се е слагала статуя на богинята майка, която е била култ. Ето още едно. Така е сделано кръг. Имитация на слънце. Обаче е разрушено. Култ към слънцето са имали. Много яка керамика те ми подадаха. Нещо като тавичка е било. Красиво. Ще го оставим тук. Пасия на светилището. Тук виждам стъпки. Защо е било нужно от тук да се катерят? Ето е стъпката. Горе. Обучавали са тук да се катерят ли? Много интересна скала. Село Живково, област Шумен. Дано да ви харесала Червената скала. Тук в момента въобще не духа, обаче от другата страна се таковат ветровете и просто там не е за хора. Интересно се вижда среща. Път, който е отивал горе на пилото, най-вероятно има крепост. Там не съм ходил, но няма и да ходя. Довиждане, бяхте с Росен Петров. Абонирайте се, за да може да видите и другите моите клипове. До скоро!